значение, важно те, че Half-Life продължава. Ех, за малко дето това е. Ако що изглеждаш така, бе? Той изглеждаш по друг начин. Ама ли някакво оръжие, бе? Не. Само оръжие. Трябва да се наредиш на пашка. Но е тук, какво става? Е, стига, бе. Ай, пак някой пусна бомбата толкова бързо, бе. Някой много бързо. Какво е бързо толкова? Не бях тръгнал да си бях сигил. Не съм. Къде сте, момче? О, пак някакво е. О, да, да. Food is real, бъде. Да, си направи някакъв лимит, ама... Той сървър не можеш. А, къде? А, чакай. Направи се. Управи се, управи се, Коси. Не сега. Не знам как. А той Коси от 21 пред. Так и официално го помене. Е, не, аз съм шкъде да се влезе вътре. Ооо! Ще не е било. Ех, майко лошо. Ох. Някаква ракета до лицето му и не умира. Няма да стига бъдзава. Някакъв хор се бъгва, виждам, че още някакъв се беше бъгнал така. Да... Не се върти по това. Много е скандално. Бам-бам! Ее, те си пицяха. Мале, мале! Тук е върху. Аз не ми имаме влезе. Оха! Искам някакво уръжи. И аз искам нещо. Ес, уръжи. Още пече не го задържаш в мене. Да, всичко за секунди тук, човек. Ама съм да си чето също. Всичко е наред. Ти имаш и парти в една стая, имаш поне 8 човека. Малко лакче, малко. Да, аз съм един от тях, брат, макс. Няма ме. Култва игра. Култва. Ау, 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 ау. Не. Аз съм пал. Обаче не видях нищо просто. Много тежко. Нали, нали? Има тук някакви крайни. Да, бе. Да, кот.
искам да го колна. О, убих един. Точно преди. Това бях аз. А, да. Още един. О, да! Аз направо почнах да подминавам. Защото вече няма дрони за да сочи, аз ги подминавам. Не, къде са нашите? Е, не, това е точно така. Това нещо. О, фак. Аз и там някаква штанга обикарам един час. Ето. Понто, за мен е. Ти за чит. Ей! Али скачи. Леле как лагва човек. Леле, на мен ужасяващо много ми лагва, не знам вас. А сега дори не мога вреда фигата, а не, аз съм друг. Ама ти това ти имаше. Да. Пускам боги на волята. Тежко. Някой е забил тук фъргова. С гранати. Стрелям. Ле. Too much people. Ама как ти минути да мина сравнение? Аз си едно лазерче, човек. Едно такова. Някакво са умрели някакви хора с някакви пози. Ле, а то някакъв отгоден на това. Чакай! А! Чакай! Че губи? Чек! А, свършка и прави чит. Ей! Това ще ме сгоре. Господи, аз свърши. Оооо, бягай. Къде отил? Фак. Аз даже бих някой избол. Ева, аз някой. О, Ива Лайф, как е въртен, че? Аз също избол. Без са от това да... Ой, някакво зомби ме изяде. Само се надявам, какво ме прави. Уф! Това беше too much. А? О! Ей, какво си първо място? Не, в друго място. А, преди няма да ме е изколното. Не, изколното я. Ей, мой! Няма. Почваме. Защо умряхме всички? Защото се раждаме един върху друг. Ама защо? Защо пак всичко много аз съм надявай да се сваме към бата? Защото всеки играе Crossfire. Ей! Аз смях патрони ги от човек. Много е забъркано с тоя файл. Too much action. Това една секунда да дишнеш човек. Това няма никой в този сервер. Да. Ако имаш някакви хора да поиграем с тях. Как ще се убива? Аз направо няма никой и изведнъж хвърлям бомба, някакво се ражда умира. Не, не стреляйте с тая.
леле майка. Това да играва хора. Не и аз. Не и аз. Това дължа става. Може да извадят пистолетите, брат. Навсякъде има някакъв. Може да извадят пистолетите, брат. Ей, не бе, не, зинга. Това да е истинския фул, бе? Не знам, не... Не е написал, нали? Не ми е казал нищо, смисъл мой, той е. Не съм гледал в някакъв чат. Не, не на себе, не е пълно възможно, не съм. Що не е? За доброто старо време. Пивай ти си, аз така си кефя. Аз се връщам за компютърните купчета. А не, аз ти съм играл тази игра. Е, стига бе. Точно ще бъде, че го убият. Аз правам. Някакъв не закорен. О. Тук Коля не чува, че ето тук ми спомня сила. Здрасти. Се връщам това. Е, само пет ли имаш, бе? Само пет ли имаш. Е, пак и някой пуска бомбата, бе. И да. И ти оттам на бомбата. Е, схига, бе. Какво са? Ме ми заби бомбата, бе. Засечи? Да, засечи от всекъде. Това ли ти? Аз имам три патрона бомба. Чакам тук ще ме има нещо. О, само три мисли. Не, не, не. Аз съм нищо. Не, няма ще има. Това е някакво оръжие. Оставете ме при хора, как тръгваме с пътлеците тук. Аз съм вътре между това. Айде. Има ли другия въпрос? Аз се въгражам между това с напълно, като ме колата. Имаш ли някой вътре? Може да се разминава нещо. Аз не мога за секунда да промея какво точно става и на къде се обърна. Не, не, но... Кой да убия? Кой мога да си позволя да убия? Не, не, но... Аз забавно, аз се родих на същото място, където умрях и аз същите хора. И си взеха даже моето оръжие, което беше. Ай, папо! Обаче има някакъв хора да бъде, в който си има направо 200 кило вече. Да, много. Ема тука. Та по-ря, да всякъде имам някакви... Леле, майка. Няма толкова патрони, бе. Друг мап? Еми, да, съм това, да. Леле, аз дори не знаех на къде се трябва и пак убих някой. Тук не ти трябва да знаеш кой искаш да убиеш, просто убиваш. Просто убиваш. А, добър. Чакай някой е. Оуу, я вижте. Добър. Това ма поне по-голям. Абе ще видим, чакай те, а не, гледах вече. Оооо, обаче има лазери. О, а, ти лазери? Да. Тук става масло. Абсолютно точно. Да. Ай, какво те ще съм убил само ли? Ако ви върна, пишите и да се спрятам. Е, добре. Много хубаво. Ай.
се сипват от плане. Бе, тук поне някакви оръжия ще успеем ли си намерим? Не знам. Мога да се очитам. Обаче ми трябва да си тук картата е малко по-големичка. Да, тук е някакво по-остро. Да. Има шанс за малко повече от кой си. Абе, това не е едно. Никак даже. Леле, ма, това с някаква помпа много тежко не посреща. А, не! Позитив. Никакъв позитив. О! И двака ми клекна и... Джиджи ми, следа. Също има лазери на всяко време. Не? Колко стран. А тук има с... доста по-шално оръжие, дето изобщо не знам къде да ги взема дори. Си играят с лазерите. Ето, шо ми не предлага? Не, някакви слагаш просто лазерите. Пършихме с тема, обаче те не успех да го... Аз смотнах, не знам. Аз много се зариби. Много се зариби. Ето всички, които мога да бият играта, то е съвсем нормално, защото... Много се зариби. Достатъчно зарибявка и самата игра. О, не. Как се самоубих отново, само не успех да бъде? Аз ви не виждам. И аз те убих просто. Да. Аз ви имам 20 кръвта. Аз съм 4-16. Слава. Дори не мога погледам това. Аз съм 29, но? А от тук не е някакви лазери да е аз. Не е стражен от тук. Сам казвам на някой да стане. Оу! Трябва да се рубя с гащите. Някой ме гони. Гащите ме гони. Оу! Чувствам, че някой се роди направо с пол. Така ме ще гащи. Има шанс. Oh, shit.
някой друг го. Ще е добре, бе. Са на улице. 4 стероидни. Аз се докосвам до някакъв лазер. Ей, тих се докосваш, че тях експлодират? Не, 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 смисъл. Докоснах си лицето, се бяхме един до друг. Как стрела толкова? Аз защо съм убил постоянно? Ами лъжи някак, аз не мога кажа нищо. Има лазер. Хайде, всички на лазер. Хайде на лазерите. Не, не са. Но пускай пълно с лазерите. Трипл кил направих с бомбичка без дисплея. То не си така да се сеща да те тия натискаш. Е, аз с това, да. С петицата, но това да ти натискаш. Дето го фърляш. Фърляш го, дай го. Завидяваш. Не съм видял никой от една минута. Направо... Да ли имах и аз толкова късмет? Направо, наистина не вярвам. Е, как ще ме взема? Аз клекнах под лазера, бе. Това ще е кръг. Стаки е бок. аз съм родил човек и напълно мило. Аз какво лагва? Не лагва, но поне при мен са лагва. Няма лага сега в мен. Това с тея пакетите да убиеш някой е напълно скук. Скандал, аз не така, но през диска направих три пъти. Да, малко лак бъл време.
готвен да се родиш на първо наемката обаче. Господи! Не става какво. Готвен да се родиш на първо наемката. Да. Ей, леле, това бъде Фрост 9-2, кажи баци, ама не мога да гледам много, аз нищо не виждам. Много сме бъде в играта. Но... No. Освен играта, нищо не виждам. Забъркването е много голямо просто. Как може да се мухите да зареди лазерите, човек? Аз очаквах, че няма да се активизират изобщо. Грешка, да знаеш. No. Грешка бях. Какво да ги грешка? Чек се гръбна в моите лазери на този поне. Ако съм на 4 кръв, момче. Да се знаете. Леле, свърли много хора от всякъде. Какъв снайпер, тогава не мога да се укрия за 2 секунди. Става, бе, става. Аз направих някакво кил. Да, дай, да. И аз имах едно със снайпер, но... Така че имаш там една-две минути, които можеш да спечелиш. Не, че... Не, не много. Оу. И се убих на собствените ми лазер. Браво, браво. Не. Леле, майки. 2016 Half-Life. Разработчите са дали са очаквали толкова много енергия си игра играта. 100%. Да. И даже повече. Много е добра. Леле, аз как се забих път? Бъдете за смухите. Колко долно ли набих това? Да се доближа. Не, по-скоро трябва високо по-силно. Да висок. Да говоря по-силно. Какво, какво? Не ме чуят много добре. Ай. Най-пак тук и с тема. Те ме жуят си доста... Когато е страшно, мале... Си луки, си разбързат си. Е, са точни? Е, те нали... Да, не точно. Супер ти чор. А, Фрозо, и аз така мисля, а? Чорон. Не знам. Все пак, да. Беше какво беше. Всичко правим за кило. Чак и е бог напълно 74-20. Да, добре. Ма Георги пак е първи. Той е Георги, е някаква машина, ел. Явно той на кросфайер беше 90 пак. Пак е кросфайер. Ти гледам на хора, ти гледат нещо. Да. Абе, Half-Life като цяло е доста по-желано, доколкото виждам всички, отколкото другите игри. Не, Half-Life не се играе често вече.
тук, който взема по-топ, той е. Да, той е по-гъл. Така. Само топ. Топ е било, да. И лазиш. Някаква ракета, която бива 4. Може да се самоубиеш, но поне знаете, ако си намерал. Е, по-лес. Трябва да имат жертв. Почни трябва да имат кръв. Не. Не си какво така. Мацфати ли беше? Да. Нямаш как. Тук си биеме кой да натисне копчета за сансьор. Не, аз не мога. И се трябва да се помня тук. Е, а, умрема. Остава тук. О, мастал кишенцата ли? Малко... Да. Малко ще си регионен там. О, револвер, 2016. Ама, от тук никой не се задържа за дълго. Къде ще съм мухил? Ай-хей-хей-хей, майко мило, какво? Какво става? Не знам, никой не може да говори. Майко мило, какво става с тази игра? Какво става, бе? Момчета, ние не мога да кажа, само тук между, виж е така. Просто на всяка всички са били. Никой те убива, бе. Да, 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 това беше странното, просто всички се трепят. Така да има боболечки за вас. Тук с ни пет були, мога да правиш пента. Ей, като да няма някакво. Аз ако седи в една стация с штангата и вече правят трипл. О, мацо е пръст. Тук е с помпата добре стана. От най-добри помпата. Човек? Не, не. Оху! Оу! А, вълчо е влезнал! Вълчо поставям ще. Аз не мога да задържа оръжието ми се да повече от 30 секунди, просто не е често. Няма никакво става. О, хорошо. О. Цяло, да. Всякъде. От всякъде. Да, навярно така. Навярно ли ти е бил първо прошлицията? Само кажи. Всяка. О, пак си ги някой да обиди. Това си към си викал. Я да ви тя за сега правя на интерес с една бомба. А то вече явно някой помисли по този въпрос. Много бил. Да се сега по-бързо. Това се сега къде си. Извикай се си. Само аз съм убил. Ей, ще го взели. Това е стесно, ще го взели. Ехе.
Кажи, че аз бях бил убито. Комична ли ситуацията? Да, защото примерно трябва да се раждат един друг и задъж трябва да посочат по един стрелят. Някакво много странно. Аз съм 16 лева и сега ще ти. Умирам и това е. А? Не, не е само. Това ли беше? А, не. Мале го чет, какво е това нещо? Не знам, аз на 4 кръв правя дабл кил с штанка. Аз сте ги избирам. Прочиствам. А? Аз избирам и прочиствам. Някакви хора. Ай, Мали влезе. И Мали ли влезе? Да. Лудници. Обаче Георги си е първи и няма как да го мине. Явно някакво много не е лошо. Георги, явно. Играе. Георги машината. Явно е поиграл. О, о, да, не си се върли къде едно място. Не, беше човека едно място, да. Релабъл, чал, оверфлоу ли? Колко е макса да направиш за един сервер? Еми, явно 32. 10 000 човек. 10 000 е доста. Само 10 000. Това е тапът, защо си спори тапът, тапът? На карта не си спомнен. Тук само с пистолет ми шига. Аз сега да се отдавам. И штаги, а, голем, аз дека нещо друго. 4 човека голът един с штанг. Един са 4 човека с штанг и голът един. Леле. Та карта вече е култова. Не, не, тук... Аз... Много скандал, бе. Да, бе. Да, скандал, бе. Особено тази карта имам чуше, не е двата вече. Никой цял това е с един коридор. Тези човек. И вика пръца. Вие не сте там на тясното. Ми не знам, 10 човек сме и не спира, бе. И не спира, бе. Аз не мога ти не мога презареда по 15 часа. Ти обикновено умираш, докато си искаш всичко. Еми, пистолетчето. Не казвам да сложиш патрон. Не, на чип. Някакъв, не знае си, че с някакъв кредитешен си. Тук си остава. Къде пари за кредитешен за тази игра? Еми, с пистолет и това е. А тук бе на всички. Тук всички само с пистолет. А там това чувам при се отгоре. Че ще нещо много по-за почна да се позема. Трябва. Еми, ще има ли едни? Не, не е ли. Ми, тогава малко тичане на студълго. Да се събудим. Една почивчица да не мина в 10. Само да има тичане. Да се качи, бе, че... Тук прегръсвам. Ооо, намерихме оръжие или най-накрая? Късмете. Да. Да, право. И аз штанга. Не си я бях. Мале, то не се чува нищо друго, освен стреляне. Да. И то само на пистолет. Да. Ти не мога да видиш просто ковете, които са около тебе, но ги има навсякъде. Просто си, че стреляш към едни, а до тебе има някой друг, който стреля към някъде другаде и седите един друг 10 минути. Има нещо такова, да. Еми да. Просто зависи на коя страна гледаш, на там ще видиш някой. Да. Иначе на другите има със сигурност. Да. Просто... Не мога да сбъркаш. Аз имам пупа. Как е? Добре? Някакво интересно.
смисъл. По-различна. Да. Някой взема ли някакво оръжие? Само пътъл и на пистолета това е. Няма да сега беше по-пълно. Да, аз нека е да беше по-пълно. Тя беше от някой, който умрял. Не знам кой. Едва ли сега да е. О, виждам. Не знам, обаче с пистолетчета като цяло е забавно. Не мога да се оплача. Списването е по-малко ти ли повече? Ей, някой е с някакъв кръвдешец тук, напълно с си. Но то идеята е някой да фане нещо. Ей, и напълно MVP. Да, аз ти ще го много. И тук някакви хора се крият по лъгълчето. Помпа. Нямам какво. Да, и аз нямам какво нещо. Ще пише ми се на сузиха очите, от колкото взява. Ей, този е лазер ли чак, човек? Има ли да тази карта? Ей, как е заплаха? О, не, не е презалежда. Ей, не. Не знам къде има и къде няма хора вече. О, взехме го за всяка зона. Няма къде да няма хора. Аз взех помпа, да умях веднага. Не, това съм само на чет. Аз много време съм за зона на хора. Забави вече как гледаш. Да. Има лазер. О, взем. О, и ще се обновия. Някой лага много тук, ама някой много гадно лага. Помпа, има просто 7 човек в това. Да си знаеш. Зомби. Оооо. А тук, тук някой се скрива. Умираме тук жестоко много. Само искам да си оправя престата си да ми е еднакво, да не е отрицата. Ще се чувствам и жалко. Има защо, нали? Да. Да, съм мога да ви бъде смирен. Не искам да вас ти обстоиш. Но. Е, не, не. Прекалихме с мапа, явно. Ей, як ти си? Добре. С 25-30-та? Спайки се на ума. Косо 11-10-та. Какво значи това? Ми мисля, че време вече поне да направим Warcraft. Какво мислиш? Защото имаме и StarCraft и Warcraft. Мое вече... Ами... Както кажеш, но според мен... Аз също мога влез. А, влезе. Залезе. Айде. Ау. Игра, аз също не знам. Добре, правим още един мап. Искаш ли така? Добре. О, ако всичко окей. Ако окей, да. Защото сега не е. Със сигурност не е. Сега не е. Сега че не е. Не спирам. Не, не знам. Стаки, какво казвам? Не знам. Connection problem.